Изгледайте цялото видео, за да разберете как може да се направите снимка на корицата за YouTube. С помощта на приложението InShot, долу в описанието ще има линкове за изтегляне. Той е безплатен в Google Play. Също така и може да го изтеглите и оттам. Цъкаме върху ето това средно бутонче фото, след което избираме нашата снимка. От тук избираме размера. Първо ще изберем размерът за Facebook, след което цъкаме запази. От тук аз ще го направя към дясно снимката. Леко ще направя по-малък и след което ще цъкам тук, за да избера фонта, т.е. цвета, но аз ще го направя замъглен, например ето така, с което пак ще направя размера леко по-голям и от тук пак ще избера замъгляването. Ще го направя ето така и ще цъкна върху бутончето за запазване. Тук спасяване направено, не е добър преводът, но както и да е. След което пак избираме новата снимка, която сме направили с размера на Facebook. След което пак цъкаме за размера и от тук, това е размерът за YouTube. Цъкаме там 16 до точе 9 и след което си намаляме размера на снимката от тук. Правим го 50. След което цъкаме бутончето като на тикче и избираме цвета на нашата корица. Аз ще го направя червено и ви го препоръчвам, защото е за YouTube. Цъкаме тук и след което, ако искаме да добавим текст, тук например ще напишем добре дошли. Тук има разни цветове, както виждате. И тук има разни цветове, които са смесени. Например, аз ще избера, видим кое ще е добре. Комбинация, например ето тази. И тук има фонтове, например това. Ръкописни, но тук не работят, трябва да са на латиница. Буквите, например ето така. Сега ще видите, че текстът долу ще се промени. Както виждате, текстовете на българският език с кирилица не се променят, но тук се променят. Та и така, ще избера нормалният, защото не ни е по вкуса, защото и не става. Например, ето. Този текст ще го добавим тук. Правим го по-малък и го добавяме тук някъде. Преместваме се го. От тук определяме размера. От тук го редактираме и от тук го махаме. След което цъкам тук и пак цъкам бутончето за запазване, спасяване.
изчаквам и снимката ни е готова. Бонусът в това видео е как да си направите профилна снимка. Сега аз ще ви покажа. Избрах една снимка моя на Facebook, след което тук цъкаме размера за Instagram, което от тук цъкаме това бутонче, го правим кръгчо. Ставяме го така и от тук го правим леко по-голяма снимката, например така, и го плъзгаме още малко по-надолу. Така. Например, ето така е супер. След което пак ще изберем цвета на нашата снимка тук. Например, аз не съм харесал никое. Ще цъкам тук. Тъй. Това кръгче ще се види в вашия YouTube канал със сигурност. Затова го направихме така. Цъкате тук, цъкате тук и сте готови. Профилната ви снимка е готова. Ако не искате да си използвате свои снимки, може да използвате и снимки от Google, като потърсите. Сега, как да ги качим? Идваме в приложението YouTube. Изчакваме да се зареди. Готово. От тук избираме своя канал. Цъкаме тук с нашата иконка и след което цъкаме ето тук за бутончето за настройки. Цъкаме върху своята профилна и тук има избери от галерията и какво беше. Цъкаме тук, избираме си профилната снимка и след което го правим по-малката и цъкаме върху Save бутончето. Изчакваме снимката да се качи. След което снимката е качена. Цъкате ето тук, за да добавите снимка на корицата. Тук има избиране. И цъкате тук. Избирате снимката, която сме направили ние. Правим го по-малък, тъй. И тази снимка е готова. Аз искам малко по-нагоре, тъй надолу. Ще го приближа. Ето така, ще е по-добре. Цъкаме пак бутончето Save и след което изчакваме снимката да се качи. Изчаквам. И снимката е качена. Цъкаме бутончето за назад. И както виждате, профилната снимка е готова. И също така и снимката за корицата е готова. Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е харесало и работило, дайте палец нагоре. И ако има нещо, можете да ми пишете в коментарите или във Facebook.